самите са Just Harley, сме един приятел и днес ще правим ревю на Delta PvP и първо ще ви покажем ларповете и така. Кажете. F5. Добре, арезвай на първия ларп. Първия ларп е ларп Envil. Ще ви покажа един от най-важните ларпове. Тук се репейвате айтемите и тук е ларп Enchant. Следващият ларп е ларп End. Тук има PvP, тук няма да разгледам PvP, докато не има да не скачим. Къде чак там се бяга, бе? Хубаво билдната. Не е много малко. Чакай, не мога да настигна. Ти ще дойдеш. Ой! Има ли PvP, бе? Да. И така. PvP дупката е много хубаво билднат, който е добрано. Няма лошо. Оле, който са фани в паужината. Паужината. Жив да ни остане. Оле, аз фанах. Аз се вър излиза от тук. Аре, бе, не фана на любимата. Добре, отивам на другия ларп. Следващият ларп е ларп Event. Ларп Event. Ларп Event, виждате, че тук са написали с евенти, има всеки ден от 8 часа. Има друг парти. Аз да обикалям ли с теб или да се чакам тук? Чакам на спавна. Има дроп парти, честите са наредени. Добре, следващият ларп е ларп FPS. На ларп FPS е тези, които имат слаб FPS и обичат да правят PvP, но тук и не им лаги толкова много. Следващият ларп е Kit PvP. И на ларп Kit PvP имате безплатни китове, които събирате с тях токени и си купувате други китове, примерно. Опа, ларп Res Info. Warp Enjoy. Да, има ларп Enjoy. Има ли, бе? Има. Оле, мамо, как го учих? Тук админи са написали как се прави рес и как се маха. Примерно Res Select Verb. Res Create името на Res, както иска да го бъде. Res Set Trust и друге, как да си добавите приятел. И така. Как искате приятел в това? Как искате да се премахнете приятел? Пишете Reset името на вашия приятел Trusted F. За да пуснете PvP, пишете Reset PvP F. И така. Следващите ларпа са ларп SMS. И ще разгледаме Villager Shop и ларп YouTuber. Ларп SMS, тук са казали най-хубавите итеми с SMS-и, фулки. И тук Rank Donators е 6 лева, цена 150 000. Имате 64 Delta Kia за 2,40, легове за 2,40, бариери за 2,40 и така. Бановете са скъпи и командите за Rank Legend е 12 лева, 20 месеца от 6. Фикси и така нататък. И най-хубавият, ако не, вторият най-хубав ранг е ранг Good с 18 лева цена, 30 месеца 6 лева, Fire 2 плюс 5 лева, Pro 40 така. Ранг Титан е един от най-скъпите, има всички китове. Бонус 500 000.
4 SMS от 6 лева трябва да дадете, чат хилър, флай и така нататък. Мгм. Не ли? Добре, да разгледаме. Warp YouTube да разгледаме колко добре е Warp YouTuber. Трябва да направите първо ревю на сервера, да имате минимум 200 абоната, да представите, да ударите 100 гледания, 10 лайка за 5 минути и трябва да сложите описанието на IP-то до сервера и така. Skype на админа е runexbg или goldenbg.dom/hd. Skype ще ги има в описанието на клипа и IP-то ще е в описанието. IP-то го виждате отгоре, 93.123.18.24. Чакай, не мога да настигна. Добре, Добре, ела. Аз не мога да настигна, той ми вика добре, ела. Добре, днеска сигурно ще има още един клип, но не знам с кой ще е. Сигурно ще е пак с Хиробрайн и един друг приятел. И така ще видим дали ще има още клипове. До скоро от нас. Чао!